Паранормално последвайте в TikTok и в YouTube. Сега на тръгване ще ходим да обладаваме духове. Сега ще ходим в музета. Елате, приятели. Тъде, гледат на момичета. Да. Обичам вам момичета. Сега отиваме към мазята. Ето. Това са моите най-добри приятели. Тигролини, латермилини. Тигролини, латермилини. Пару долбал. Правим видеоклип канал Паранормално. Добре. Хайде. Камерамен с пъна. Сега На стълбите. ще играем на соло пипе. Ако солта пчели, отиваме в мазето. Сол пипе. Означава, че пипера ще ходим в мазето на малкия хотел. Хайде, идвайте. Мазето на малкия хотел. Да правим гимнастика. Деца, сега през това време трябва да закусвате. Малко правите гимнастика, пишете, аз съм отличник и няма да пиша. И децата четете много. Ако не четете, ще ви се съди късмета. Да слизаме ли? Да. Не, ела. Първо да се качим. Нали? Пипера спечели. Значи на мазето, на малкия хотел. Вижте хора, това е бебенце. Правим клип канал Паранормално. Ти до колко седмици си тук? Една. И да. Айди. Нямам бански. Утре. Училище. Нещо като училище. Това е било училище. Да. Ама нещо подобно. Що ме мога да стане подобно училище? Тук туалет. Ресторан. Да се слеза. Да се качвам. Не видяхте? Трябва да се отговорите да му последвате. Хора, и да не забравяйте. Абонирайте се на моя канал на Гого Георги. Това е Георги, който го виждате. В TikTok съм популярен. Да, имаш около 1000 харесвания, браво. Не, Или... и
1110 харесани. Я ето ли снимаш? Бибабу, бибаби, бибабу, бибабу. Вижте, хора. Това е това не. Пиш. W, X, Y, Z. Вижте. Вижте, хора. Майка му. Ето и моята мама.